И аз го добутах до 0 точки. И интересно, че е много. Обаче, ако помниш Поли, дето ми беше топ Ирелия, с нея играхме няколко игри. Ние играхме доста ранг тим, нали така така. Много добре се получава между другото. Аз си гледам стрима, споко. Като играхме с отбора, трябваше да бъдем ние двете долги. Някакси мислим с... Так. Много съм ти нещо да пишеш. Ами, не знам, аз не знам. Добре, следващия път. Ера да нямаш нов комплект. Що? Не знам, питам. What the fuck? Че на моя какво му беше? Моя си екстра. Ето беше рандом question също. Да. Значи в момента играем Пифа, който цъка топлейн и аз, който игра топлейн. Кой играе топлейн? Аз съм джунгъра. Лад. Я не лъжи. Ролиш ли, Лад? Маза бъца. Пифа скрива. Направих first blood. Оле. Тихо. Извинявам се, това е заека ми, който е болен от пляс. Човек ти издържам. Много тресе се. Това е брат ми, който също мисля, че е болен от пляс. Да не е лесно. Е много ясно. Не! О, не си захил човек. What the fuck, бе, що не ми работи W? Ремейк! Да. Ремейк. Убийте го! Нека да не фидваш най-силни от тима им. Сориан се фарми. Поне така беше на времето, сега не знам, не знам. Ти не трябваше ли вече да си направил някакъв скил там? Аз съм наф, като фарма си. Вау. Тези слаби играчи там. Не знам какво им даваш. О, бейта клита! Пипа ме Дай бейтва. пак те отстрейт. Ремейк. От кога бейтването е позволено в тази игра? Много ясно ще трябва да дам. Няма да съм аз. Мигове! Убей го, моля те. Мерси за фола. Капа. Добре, не ще умреш, махни са! Пича ви скъса. Ставате такива работи. Пифа ме агресира. На петка! Пифа на 5 ли беше, бе? Лата, аз мислех, че магия на джунглата.
Пифа, играеш с това, мастерите, които ми бият демидж на спел, така ли? Къде да знам? Просто нацъках рандом мастерите, дори не съм чел какво имаме. Ох. Мастере! Мастър е именно топ. Може? И още кам. Ако му бях служил Игнайте, то ще да умре на се. Ама аз никога не съм играл Джана с Игнайте. Че да се сети. Ще притежавам такова. Тук няма мастър на топа. К. Форда им. Ето так не ме харесва, брат. Това е, защото ти много се мъчиш. О, не, пин. Чай, че се да правим, че има поре. Лебланка иде на то, приятели. Приятелю! Ох. Сериозно ли не взеха свист? А ти защо не си пушнал? Мачате! Защото съм 15 000 левел надолу. Харесва ми на бота, какви малета стават. Нали, страшно. Бота е най-забавно. Why? Не знам, аз имам чувство, че трябва да си смена клавиатурата. Нищо, че е на една година. Може да си вземеш фанатик. Да. Що няма лардо в шопа? Някой копчета не бачка. Ето по-са. Кефуки. Това е, защото мастерито дойде. Защото не го отпледах няколко пъти и сяма кампи. Да. Между другото, разбирам го напълно, това е валидна причина. Къде сме, вижте. Почвам да събирам кинти. Да, това ще правя, ще го решвам. Два хейтера в един тим. Пифа в момента е на едно умиране и колата му пада. Освен ако не му е заредил телепорт. Майко. Пифа вече не се играе с телепорт, защото не ти пада времето. Като спортна на кула? Да. Това е много трудно, е. Рито, плиз.
мале. Аз че си ме стрелял с това. Пиу-пиу, лезър! Пиу-пиу. Take that, Jax. Да си знаеш, бе. Не. Сетих хлощият си замисъл. Пифа има скрипт. Флаш скрипт? Да, флашва през всеки 20 секунди. Така. Да си знаеш. О, фак, какви са тия тука? Wow, the gangs! Маги, какво да се написват тук? Like, please. Се умина малко, така е, пада. Оле, боже, до свето се пише най-големия нуб на света, човек. Кой да играеш Overwatch, човек? Вау. The hate. Пифе, предлагам споразумение, още има да взема кулата и се отивам с мир. Не. Пифе, моля. Това си лазарите. Да, точно. Точно. Помолихте. Hashtag never surrender. Много ме дразни новия звук на Фейсбук. A minor setback. Виж, че се не е бах с този телепорт. Мислиш ли? Да, така в погледнато 5 минути по-късно в играта. А какво се играе всъщност сега? Ignite или Exhaust? Нещо, което ти помага да шиваш. Добре. Не бе, сериозно няма да умре. Ето е. Бийте ги слабите. Само просто слаби, къде е Тедо? В Париж. Става топ фиш. Казай, че слушаш Гали. What? Кой? Тео. Какво? Галим. Да, аз съм чалгар. Не знаете ли как ми беше предишния ник в лигата? Чалга май. Виждам Пип, виждам Куче, виждам Джакс, виждам Кю. Hello, motherfucker. О, фак, не виждам Кю, не виждам Кю. Аборт. Не си паркирал тук днес, Не. къде ти кажа. Грешка. Стила Галин има яки песни. Точно тази е хубава, да. Я чуем. Лад, защо има куче зад мен? Не, да му е майката. Браво, Пифе. Добър играч. О, фак, сапа мастери. Да. Това си да, това е.
Котка за враги. Гейм са много опи, да. Страшно е. Предполагам, че ще го нърфнат скоро. Това прави новото гинзо. Само хубави неща. Общо взето с 3 удара го стакваш и после тушотваш който искаш. Да. Трябва да си купа. Звучи ми идейно такова. Профитабъл. Прой го може да върви на нас. Пинк. О, фак, какво се случи тук? Не бе, Саро, тук са трима. Може да си кажем, че ще умре или имаше хил? Мятам се аз нещо. Виж го е! Удари го е! Просто исках да видя дали наистина тия герои са добри с низ. И дали е толкова щупен. Затова реших да пробвам Джак с тази игра. Не съм го играл. Току-що ме повишиха в длъжност. Полъскана съм. Казаха ми, че съм плат. Вау. Не е глупост. Сио! Типа се пламя от някой красти и ми пуска. О, фак. Какво е това гилзо, брат? Ела бе. Не бягай, аз съм ти приятел. Аре? Да. Аз съм писал такова. Днес ще се бават с мен. Пак! Много сме пак. Те масираха, ма. Какво мейнваш? Съпорт? Игра само съпорти. Сигурно. Може. Не, мамо, не мога. Не фиш, не знам. What? С какво бустваш? Като не си със заедно. Той не просто не знака. Не, Защото не може. цъкам мид топ. Мържи. Между другото, най-омразната ми роля е джунгла и като бустваме най-често това трябва да игра. Ама тя Евелинката си опи дори да съм нуб, така че. Трябваше да оставим кила на време. Сега, защото е нормал като Съкън Джакс. На ранг, примерно, никакъв шанс да пикна нещо друго, освен съпорт. Съквам страшно много.
Не са флъжица към И аз. Рамка, да. Рамка бета. Аз на рамката нито знам къде да стана, нито нещо мога да направя. Как ви харесвате, не знам. Да? Ето. Дай какичко. Отварям бомбони, тролиш ли? Да, той знае, че отваряш бомбони в този момент. Такова репорт, защото я бие докато отваря бомбони. Някой не е друго, поне не фидна по-дълго. Споко, аз се погрежих за това. О, гайс, айде моля. Еднете дойдете с силничко. Не бе, не дейте си. Never surrender. Айде бе, бифе. We got this. Да. Тръст ми, стакваме още 40 минути. 0,5, аз съм 0,6. Еми, някой ще е 0,7 с малко. Добре. Като стандартен Silver 5 играеш Джакс. Стандартен Silver 5? Това е най-милото нещо, което съм чул. Повишиха те малко. Да. Чак Silver 5. Silver Беше 5. не стандарт. Днеска дигнах Silver 5. Ще вечерпа. Не, в промоциите да има. Какво има 240 стака? Не го подсеняй. Добре, чакаме. Някакси моите айтеми не върват срещу неговите айтеми. Да. Само от айтемите ето. Някакво такова усещане имам аз. Джакс може ли да прави едно в едно от барона? В едно. В едно. Сигурно и в едно в две мога да направи, дали? След малко ще покажа мастерите за треш. Даже тази вечер това ще правя. Ще правя клипче за мастерите и руни. Мале, тук идва някакъв генгбенг склад. Чакай, вие сте много. Това направихте, бе. Умираме! Браво аз! И как бяга? Това бе, Тео. Ела бе, Тео, минуално седат там вътре. Си знаеш. Как самята. Аре, отива маска. Хайлайт! Отива маска, аре. Бързо Някой тапка! До кога ще стримаш? Тая последна игра и спирам стрима след няколко минути. Значи пуснахме нормалките. Еми, как кажа? Той е дебел. Само трябва да добавим това момче, къде ти прати поздрав. Ще съм му обещал. Той ме е махнал от лигата, така че не очаква да играе с мен. Щеш някакъв Vengeance сторилайн и тук. Сорокиши, това му е трета игра за месец. Оправдава се. Споко предната беше с мен някакъв Ezreal игра. Ще играем Рам. Не. Рамите са гади. Що не играем някаква нормална игра? Даде, нали, нормалки? Не, имам пред не лига. Може да играем това... как се казваше? Ние го играхме с тебе, магиосницата там. Пифата да ни зариби. Да. Аз между другото и аз почнах да го играя. Много хора сме за тази игра, няма да го играем тази вечер. Иначе може да го играем и да тъкмо да правя клипчета на него. Може да играем тази, къде Пифа казва. Може да играем Майнкрафт и да правим ротация. Или можем да играем Тетрис.
Кое? Проиграй? Тетрис. Човек, Тетрис между клиент. Тетрис е много глупа игричка цяло. Много е яка. Само да не играем Майнкрафт, на всичко друго съм навик. Добре. Майнкрафт. Ако някой ми даде код за Overwatch, съм много доволен. Няма кодове, как да ти го обясна, че ти го дават акаунта? Български говоря ли? Нали ти го дават за да играеш? Нямаш код. Дете е аутист. Дете с путка. Говорите вие. Има тук непълнолетни. О, фак. Това генгбенг склада ли е, къде си го водиш? Това не може да го убием с така между другото, не знам. Тролите ли? Аре, дай внима, дай внима! Аре, дай внима! Чай, размислих! Това беше бейт! Убий го! Аре бе, пише. Аз не. Аз по-встил. Не знам тук колко хора се опитаха да ме шиват. Аз те го моля ви. Найн. Коя е любимата игра на Хитлер, майна? Майнкрафт. Една... Ох, как се пребах! Ох, как се пребах! Ох! Активирам Рамбо мода. Пифе амен отдориме. Оставете ма да пушнаме. О, фак. Какво факт ти ги взимаш с стрелата атаки? Бах! Товарния влак, минаваш през мен! Дори, бе. Аз ще се флеймят. Искам да ги добавим в Blacklist, да не ги каним никога повече в игри. Кои? Блицкранка. Всички флеймат мене, защото съм нуб! Оле, майко! Блицкранка се осмели да флейми пифа. Но. Той има флейм, той просто ми дава френдли адвайс. Да. Когато не знаят кой е пив. Или си самоубил? Френдли адвайс. Ей, от мене, бе! Убийте го това, ти стане! Край, май. Ей, други аутисти, мен! Как много аутисти стана? Аз тук къде се метнах, не знам. В Исме. Маки, лайки ти! Аз някой има още план.
Както си заобикалях напред-назад. Danger, Twitch! Ето, улта на Джакс ти дава 146 армор, 78 Magic Resist за 8 секунди. Пасива му е всеки трети удар удря 260 демидж отгоре. Пифонърд. Минаваш през мен. Ей, О, развалихте перфект кидиейто на начало. ти да се радваме, викаш. Добре. Това беше по-бързо от циганин. Скрипт! Скрипта пусна от хаунче. По-бързо си. Чайте, вие тук сте цели отбор. Вижте. Защото бяхме само аз и той. Пив дочис. Айде де. Не го служала. Тролят ме. Ганкват ме. Пати? Вау. Къса репорт. Това е гати с нижери. Идва ви Жарван 4. Нещо е летяло към мен. Летя към те. Летя с колата, летя с колата. И така може. Да, колата, водата, Опа! Чакай, нали им скочихме, що Аналай has been slain по-скута? Защото не винаги когато скачаш. Що горна топление от двама? Свърших играта с... Тък му пифа щеше да ни вправя едно от две. Тък му човек, правих ти хайлайта на стрима.